тежка кукерска група. Втори квартал, град Симитли. Може би сте ги познали още при идването отдолу. Те са идвали много пъти в широко на високите мастри. Има достатъчно материал, който можете да се откъснете по косъм, че за здраве. И за берегет през тези хранителина на здраве. Най-малко ви допуснете, колкото и да се ми пробити маските. И най-малко
лекувам. Не знам защо в момента се събират и маски на средата на площада. Информатора е наоколо. Веднага ще го попитам и ще информирам останалите зрители. Посмиват днешните недостатъци, които не са малко, но въпреки всичко е, общо ще се преборим с тях. Туризма има цяла група чужденци, която участва в групата.